choice to build or destroy, to fight or to come together. Love is a bridge and trust is a gift. We give in and it gets better. Мисля, че тук е много интересно и забавно и можем да се научим да станем истински музиканти. Аз идвам в My Music Center, защото ми достава удоволствие. Обичам да пея, защото това ме прави щастлива и ме успокоява. Идвам в My Music Center, за да усъвършенствам пеенето си и да науча още нови неща. Тука се създават много хубави моменти и много позитивни емоции. На последния концерт пях, свирих с банда, която се състои от барабани, бас, китара и китара. Предпочитам да пея в група, защото има много деца и ми е забавно. Много обичам да излизам на сцена. Поне аз до сега не съм чувала за певец или певица, които да не обичат да излизат на сцената. Когато излеза на сцена, роднините ми ще са там и ще вярват в мен. Като пееш в тази група, се чувстваш много приятно. Чувстваш се добре, когато пееш. Като пеем, се получава много яко. Примерно, ако един пее ниско, а друг пее високо, ще се чува много по-добър звук, отколкото когато пееш сам. Така съм с хора, с които мога да говоря по музикален начин и се разбираме. Децата са много добри. Да накарам хората да станат и да почнат да танцуват. Публиката ми дава подкрепа до някъде. Мотивират ме. И се опитвам да им давам всеки път възможно най-много енергия, щастие и да се забавляват. Пея много емоционално, с голяма усмивка. След като подреда акордите, текста си идва сам. Не отивам в друг свят и там няма нищо, освен аз и пианото. Носи ми някаква енергия, която от никъде друга да не мога да я взема. Те са два отделни свята, но винаги има нещо, с което се преплитат. Всяка песен е уникална.